Фоста хора, днеска ще играем на Free Fire. И днеска така. Изчакайте, че тук що. Окей. Значи, както казах, ще играем на Free Fire и много момчета от моите занимания ме предизвикаха да играя на Free Fire. Еми, добре. Аз пък им отговарям. Добре, ще игра. И ето го този клип. Момчета, нали много го чакахте, аре? Нали ме предизвикахте? Окей, сега. Да играем на... А, нещо ми се бъгна. Ето, готово. Опа. Сори. Так, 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 так. Так, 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 так. Чекай, аз къде... Какво? Вък на къде? What the fuck? What the fuck? Окей. Здравей, нека да започваме. Да. Сега. И сега 1000 години чакане. Окей. Малко натам да иде. Ой. Окей. Хора, има понякога моменти, в които просто забравям, че снимам клип. Окей. Аре, брато. Брато. Аре, да се стръгаме. Убит от рано. Така, ох. Так. Арбей. Не бе, нямам патрони, никаква пушки. Тоест, имам пушка. О, фак. Факин гърл. Шит. Така. Гъпка. Аре бе. Трима човека убих, трима човека. Окей. Тук, къде си? Къде си? Къде си? Къде си? Къде си? Не, фак, нямам си куршунчета. Тъжно личице. Сега ще ме пребият. Айде да бягаме. Предлагам да бягаме. В началото забравих да кажа, аз съм геймер гърл.
Окей. Птичкой. Припкой. Зоната идва обаче. А ние все още си нямаме куршумчета. Не, нямам си патрони. Фак. Фак е, нямам. Не! Аре, аре бе, аре бе. Падна ми демиджа, падна ми демиджа. Окей, аз съм рип. Аз съм рип. Окей, хора. След малко ще умра. Това е ясно? Да. Естествено, умрях. Окей. Окей. Ами... Мале. И дори... Не знам... Не, не гледах. Дори не знам дали беше дошла в зоната. Започвам от начало игричка. Съжалявам, може таблета ми да е малко баден. Ама... Какво да спре? Окей. Бой. Хило. Хило. Хило, хило. Аре. Аре. Не знам дали само мен ме кефи да го правя това. Окей. Оки-доки. Сега... Оле, видеото ще стане много дълго. Оле. Оле, видеото ще стане много дълго. Имах предвид. Щото... Какво? Къде ще катвам? Ни ще житна. Много хора вече се жъкнаха. Хилю. Къде? Опан. А. Бифаст гърл. Бифест. Рънгъроран. Не бе. Абе, не бе. Фак. Ока. Сега, само че си нямам каска. Перфектно. Супер. Perfect, guys. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Oh, shit. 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 Арабе. Арабе, не умру, че? Птичка ме. Хоп. Рън.
Vamos bater, vamos. Rakitka. Ki upače vreme za... Ki ove. Аре, сега хора, хора съжалявам ако говоря много тихо. Сега ще се постарая да говоря по-силно. Само, че... О, там има хорца. Уу! Ес бе, човече! Хайде! Сега сме добре екипирани. О, хора ли! Хора ли! О, вие мене ще ме стреляте. Сериозно ли бе? Аре, не се закачайте, бе. Хора, знам, че ще имам много хейт коментари, че се държа като някакво... Някакво... Че се държа така някакво... Като момче и викате... Ще му викате... Ех, какво... Справиш на... Голям мастър. Аз мога да бия. И така ще коментирате постоянно, ама... На мен не ми показвате с коментари. Какво ти да казвате? Винаги е било трудно да стичи или ходи по пясък. Стоп! Гранатка. Аре, перфектно изглеждам. Добре. След малко ще трябва да се пазим от зоната, щото идва. Но пък раницата ми не е много добре. Само че сега трябва да рънвам. Защото зоната дойде. Season is now дрън-дрън. Къде съм? Аз върви към дрона. Не, не върви към дрона. Не върви към дрона. Да. Аз съм си решила да се върва към дрона. Ох, еми, това беше видеото от днес, защото стана много дълго. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао и до следващия път!